Мода. Само няколко думи могат да опишат смесицата от елегантност, очакване и изкуство. От червения килим в Холивуд до улиците на Токио, луксозната мода грабва погледите на всички. Но зад блясъка и скъпите етикети се крие богата и интересна история. Нашето пътуване започва преди векове, когато дрехите не са били просто нужда от удобство. Те са били символ на власт, статус и място в обществото. Представете си сръчни майстори, шиещи дрехи за крале и кралици, всеки шеф внимателно и прецизно изработен. Тези ранни модели поставят основите на луксозната мода, каквато я познаваме днес. От сърцето на Париж се раждат висшите модни къщи, с мечти да разкрасят света с висша мода. Тази история разказва как луксозната мода е завладяла въображението на света. Връзки към ексклузивни партньори можете да намерите в описанието. Разгледайте и се възползвайте от отстъпки. В същността си, луксозната мода е свидетелство за силата на занаята. От самото начало умелите занаятчии са втъкавали сърцата и душите си в създаването на най-изисканите дрехи. Тяхното внимание към детайлите, майсторското използване на традиционни техники и стремежът към съвършенство са създали сърцевината на истинския лукс. Тези ранни майстори не са били просто занаятчии. Те са били истински творци. Днес тяхното наследство живее в ателиетата на известните модни къщи. Умелите занаятчи продължават търпеливо да създават дрехи с игла и конец, с страст и прецизност. Луксозната мода винаги ще олицетворява най-високите стандарти за качество, дизайн и изработка. Нека започнем нашето пътешествие през света на луксозната мода в кралските дворове на Европа през 17 и 17 век. Представете си време, когато модата не е била просто красота, а и силен символ на статус и политическа власт в обществото. В разкошните палати на Франция, Италия и Англия, блестящи бижута и разкошни дрехи от коприна са разкривали същността на луксозната мода. Зад стените на тези величествени дворове трудолюбиви занаятчии са работили неуморно, за да създават красиви одежди за крале и кралици. Това не са били обикновени шивачи. Техните ръце са били вещи в превръщането на най-фини тъкани, като коприна, брокът и кадифе в произведения на изкуството. Всеки бот с игла, всяка бродерия е отразявал тяхната страст и майсторство. В дворовете на европейските крале дрехите са говорили повече от думи. Луксозните дрехи са разкривали много. Богато везена жилетка, дълга рокля, украсена с скъпоценни камъни, палто от рядка кожа. Това не е било просто мода. Това е било показност на власт, богатство и статус. Дори цветовете и кройките на тези дрехи са имали дълбоко значение. Лилавото, цветът на кралете, е било запазено предимно за кралското семейство. Скъпоценната коприна, внесена от далечни земи, е красила телата на богатите. А яките и ръкавите са били украсени с деликатни дантели, чиято изработка е отнемала часове и часове труд. В началото на 9-10 век светът на модата преживява голяма промяна. Френската революция със своите идеи за свобода и равенство руши старите норми и поставя под въпрос привилегиите на елита. В този преломен момент на модната сцена се появяват нови творци – кутюрие. Тези дизайнери вече не остават скрити като дворцови шивачи, а излизат на преден план, ставайки известни със своята работа. Един от най-известните сред тях е Чарлз Фредерик Уърт, английски дизайнер в Париж, който се смята за баща на висшата мода. Подходът на Уърт към модата е революционен за времето си. Той е основоположник на идеята за модна къща. Основава собствени работилници, наема талантливи занаятчи и създава уникални облекла. С настъпването на 19 век Париж се откроява като епицентър на модния свят. Градът вече е бил известен със своята елегантност и лукс, а сега се превръща в задължителна дестинация за модни дизайнери и ентусиасти от цял свят. Широките булеварди на Париж, изпълнени с луксозни бутици, с елегантно облечени парижани, които се разхождат, се превръщат в истински моден подиум. Има много причини, поради които модната индустрия в Париж постига такъв успех.
Градът има дълга традиция в занаятите, с поколения опитни майстори, които са усъвършенствали уменията си в тъкането, кроенето и бродерията. Със своя изключителен дизайн и новаторство, парижките модни къщи изиграват ключова роля в формирането на съвременния моден свят. XXI век беше ера без прецедент, белязана от промени, които преобразиха света. Границите станаха размити, а светът ни се стори по-малък и по-свързан от всякога. Модата, някога владение на елитните модни къщи в Париж и Милано, сега се разпространи по целия свят. Вече не беше запазена само за големите градове. С увеличаването на пътуванията и новите технологии, улесняващи комуникацията, известните марки започнаха да виждат целия свят като свой потенциален пазар. Шанел, Гучи и Луи Вюитон, икони на лукса, отваряха магазини по целия свят, продавайки нещо повече от просто дрехи. Те продаваха начин на живот, мечта. Тези компании внимателно изграждаха своя имидж, представяйки ексклузивност, изтънченост и привлекателността на модерния свят. Независимо от езика, който говорим, луксозната мода е завладяла света. Привлекателността на тези известни марки е неоспорима, предлагайки частица от една мечта на мнозина. Луксозните марки са разбрали това желание и са пригодили своите стратегии. Те са осъзнали, че всеки регион има своите културни специфики и вкусове, което изисква адаптиране на пазара и продуктите. Така луксозната мода се превърна в глобален феномен, обединяващ различни идеи. Дизайнерите все по-често влагат в своите творения елементи от различни култури, дрехи, дизайн и стилове. В началото на 2000-те станахме свидетели на появата на нови технологии. Тези технологии промениха завинаги ежедневието ни. Светът на модата не остана имунизиран срещу този бърз технологичен напредък. В началото интернет беше запазен за академици и технологични ентусиасти. Но скоро той се превърна в неразделна част от живота на почти всички нас. Хората по света са свързани помежду си, както никога досега. Създадоха се нови възможности за бизнес, обмен на идеи и иновации. За тези, които продават лукс, за тези, които организират ексклузивни модни ревюта само за избрани, за тези, които предлагат луксозно изживяване при пазаруване в магазините си, тази нова технология е едновременно предизвикателство и възможност. Как да пренесат идентичността на своята марка, своето неповторимо изживяване в онлайн света? Това е предизвикателство, но и огромна възможност. Защото сега имат възможността да достигнат до глобална аудитория. Границите са невалидни, физическите ограничения вече не съществуват. Модните ревюта, някога запазени за ексклузивна публика, сега могат да се предават на живо по целия свят. Любителите на модата, независимо къде се намират, вече могат да бъдат част от това събитие. Дигиталната революция не само промени начина, по който големите марки работят, но и доведе до появата на нов вид лидери в света на модата – дигиталните модни икони. Това са блогъри, инстаграм звезди и ютубери, а оръжието им са смартфонът и познанията им за модата. Те имат силата да достигнат до милиони хора. Техните модни комбинации, ревюта на продукти, всичко това влияе на решенията на хората за покупка. В началото големите марки се колебаеха да работят с тях, но скоро разпознаха потенциала им. Днес колаборациите между марки и дигитални модни икони са нещо обичайно. Марките използват тяхното влияние и авторитет, за да достигнат до по-млада аудитория. Модерната мода вече не е просто купуване на скъпи вещи. Става дума за това тези преживявания да се споделят, да се говори за тях и да се създаде нужда от тях. Социалните мрежи се превърнаха в дъска за сбъдване на мечти. Хората снимат новите си покупки, своя начин на живот и създават своя собствена уникална история. В днешно време луксозната мода е не само по-достъпна, но и променя начина, по който функционира светът на модата. Вече не само редакторите на модни списания и критиците диктуват правилата. Появи се нов вид модни експерти с телефон в ръка. Те влияят на модния избор на милиони хора.
Тези дигитални законодатели на модата идват от всички сфери на живота и са спечелили публиката със своята автентичност. Те са по-близо до обикновените хора и изграждат по-искрени отношения със своите последователи. Те не просто показват луксозни вещи, но и споделят как ги използват в ежедневието си. Дават съвети за стил, въртват модата със своите лични истории. Те създават общност за всички, които обичат модата. Дори луксозните марки, които някога строго контролираха своя имидж, сега признават маркетинговата сила на тези дигитални звезди. Днес тези инфлуенсъри имат голямо влияние върху това как хората възприемат луксозните марки, как ги използват и дори как променят значението им. Някога луксозните марки бяха достъпни само за малък кръг от хора, но в днешния дигитален свят това вече не е така. Вече не е важно да имаш лимитирани колекции или да си поканен на ексклузивни партита. Днес е по-важно да си част от общността, да разбираш историята зад марката и да подкрепяш ценностите, които тя промотира. Преди луксозните марки се дистанцираха от своите клиенти, поддържайки образ на недостъпност. В дигиталната ера марките станаха по-достъпни, по-отворени и по-искрени в комуникацията си. Марките сега подчертават своята социална отговорност и грижа за околната среда. Също така марките установиха директна комуникация със своите клиенти. Тази промяна във възприемането на лукса го прави по-достъпен за всички. И затова луксозните марки са все по-популярни сред младото поколение. Луксът вече не е просто купуване на скъпи чанти или дрехи. Днес хората търсят продукти с история, с които могат да се свържат на лично ниво. Влиянието на инфлуенсърите в дигиталната епоха направи лукса по-достъпен от всякога. Луксът вече не е запазен само за богатите. Днес живеем в свят на прозрачност, където клиентите имат директен контакт с марките и могат да научат всичко за продуктите, които купуват. От разкошните одежди на древните кралски дворове до днешния дигитален свят, историята на луксозната мода отразява човешката креативност, стремежа към красота и желанието за изява. Това е история за съчетанието между традиция и модерно, изпълнена с креативност и предприемчивост. През вековете сме свидетели на еволюцията на луксозната мода, но едно е сигурно – притегателната сила на лукса никога не избледнява. Луксозната мода, в различните си форми, отразява най-дълбоките ни желания за красота, майсторство и себеизразяване. Тя ни позволява да прегърнем необикновеното и да се облечем в дрехи, които празнуват нашата индивидуалност и стремеж към красота. От мекотата на куприната, през блясъка на скъпоценните камъни, до съвършено ушития костюм, луксозната мода притежава магия, която прави дори ежедневието ни специално. Бъдещето на луксозната мода обещава да бъде също толкова вълнуващо, колкото и миналото. Нови технологии се появяват, културните норми се променят, а начините ни да създаваме, консумираме и възприемаме лукса се развиват. Но сред всички тези промени някои неща остават константа. Уважението към майсторската изработка и желанието да се разширяват границите на креативността. На този кръстопът между традиция и иновация едно е сигурно – историята на луксозната мода продължава. Дизайнерите, които мечтаят, занаятчиите, които влагат страстта си във всеки детайл и тези, които прегръщат магията на модата, ще продължат да я пишат. Притегателната сила на лукса, обещанието за красота, привлекателността на уникалното и възможността за себеизразяване ще продължат да вдъхновяват и покоряват идните поколения. След като разгледахме пленителния свят на луксозната мода, сега навлизаме в нова вълнуваща епоха. Епоха, в която традицията се преплита с най-новите технологии, а непреходните ценности на качеството и майсторството продължават да ни водят. Привлекателността на луксозните изделия с обещанието за красота, уникалност и себеизразяване остава силна както винаги. Но това не е краят на историята. Това е само началото на нова глава. Глава, в която ние, като любители и създатели на мода, имаме силата да моделираме бъдещето на луксозната мода. Ние сме пазителите на това богато наследство и наша е отговорността да го ценим, развиваме и да продължаваме да вдъхновяваме. Независимо дали сте страстен познавач на модата или тепърва откривате прелестите на този свят, помнете, че сте част от тази история, която продължава.
Прегърнете красотата, ценете майсторството и подкрепяйте креативността, която моделира този забележителен свят. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътешествие. Ако ви е харесало видеото, оставете лайк и се абонирайте за канала. Споделете го и с приятели. Заедно да се наслаждаваме и изследваме пленителния свят на луксозната мода. Ще се видим в следващото видео. Ако ви е харесало това видео, разгледайте ресурсите и специалните предложения в описанието. Like, subscribe, share.